Във времената, в които живеем, мъжката дума се спазва все по-рядко. Затова се надявам с това видео да вдъхнува повече мъже да държат на думата си. В този влог ще ви разкрия защо от 13 годишен не мога да се бръсна гладко. От друга страна, дадах обещание, че ако събера 500 лайка ето на тази снимка, ще се избръсна наполовина. И някой даде хитрото предложение да се избръсна не наполовина късо, а половината лице. Стори ми се интересна провокация и я приех. Дали да си остава брада или да се обръсна? А тъй като цял ден вкъщи сгубявам видеа, реших, че някакси няма да е много интересно, ако се обръсна на половина и си седа само вкъщи, затова си намерих повод да излезна. А сега с един приятел ще излезнам да пием по бира и да хапнем малко пица. Мисля да мина през Витушка, да видя как ще реагират хората. Кой знае какво си мислят хората, като ме виждат така. Напишете ми между другото тук долу в коментарите, ето тук долу. Какво бихте си помислили вие, ако видите един човек, който е наполовина избръснат, наполовина не? Е така просто да си ходи по улиците. Каква ще е вашата реакция? Ето тук долу в коментарите. За последен път се избръсна гладко на 19 август 1998 година. На 14-тият ми рожден ден. Спомням си много добре кога за последно се обръснах, защото бях в Щатите. В Рино, щата Невада. И точно за рождения ми ден отидохме на един аквапарк. Направих генералната грешка да не си намажа лицето със слънчезащитен крем и той изгоря. От тогава имам проблем с кожата на лицето и не мога да се бръсна. В смисъл мога, обаче целия ставам на рани и не е особено комфортно и лицеприятно. И от тогава си спомням от 14 годишен седа с брада, имах брада от малък, просто от 14 годишен съм с брада и не съм се бръснал гладко. Историята почва малко преди това. На изпитите след 7 клас изкарах много добри оценки и можех да влезна където си пожелая. Аз естествено си избрах немската гимназия, що ли я избрах нея, както и да е, няма значение. Но тогава нашите решиха, майка и баща ми решиха да ми подарят някакъв подарък и ми казаха: Трифоне, избери си. Или да си вземеш една хубава електронна игра с телевизор, аз тогава нямах телевизор, една хубава електронна игра с телевизор, или да заминеш за Щатите при лелята и при двете ти братовчетки. И аз тъкмо си бях харесал телевизор и телевизионна игра, когато баба ми ми каза: Трифоне, играта най-вероятно ще устарее, може някой дете ти я щупи да ти откраднат, но спомените, които си създадеш, те ще бъдат вечни. От тогава, между другото, слушам възрастните хора какво казват. Има много мъдрост в техните думи. Всъщност, през годините много хора са ме карали да се обръсна гладко, имам предвид. Спомням си даже шефа ми, когато ходих на студентска бригада, 2003 година, шефа ми там на бригадата ми каза: Трифоне, трябва да се обръснеш гладко задължително. И аз му казах: Шефе, и аз искам, обаче, нали, по определени причини няма как това да се случи. Той беше разбран човек и така изкарах бригадата в Щатите с ето такава пиянска брада. Спомням си, че в България един от работодателите ми също се опита да ме обръсне. Още на интервюто на работа ми каза, че трябва да се разделя с брадата си и трябва да се бръсна гладко, за да мога да работя в компанията, в която кандидатствах за работа. И аз просто станах и си тръгнах. Защото не е заради брадата. Защото осъзнах, че когато един човек се опитва толкова ултимативно да ти наложи неговото мнение, никога няма да бъде отворен за твоето. А в компания, в която няма да се чуе моето мнение, честно да ви кажа, не виждам бъдеще. И не препоръчвам на нито един млад човек да стои или да работи в компания, в която не зачитат неговото мнение. Поне да го вземат в предвид. Между другото, като се опитвам да снимам хората и техните реакции докато хода, и на тях има някакво супер такова притеснително, явно усеща, че ги снимам,
и се опитват да не ме гледат, обаче в момента, в който ме подминат, ти видяли. Всъщност това, което мисля да направя, за да бъде още по-предизвикателна тази разходка, е да питам някакви хора, коя страна им се струва по-хубавата. И така ще разбера дали с брада ми отива повече или без брада, нали? Здравейте, два въпроса, мога ли да ви снимам и да ви питам нещо? Не искате, това е положението. Я ми изглеждам супер крипи така. Да, малко е странно. Нищо. Аз няма да се предавам. И... ето. Тези девойки се гозиха да ги питам сега. Въпросът е следния. Я да видим как да го направим така. Тази страна ли е по-добра? Или тази страна? Казвам тази. Или тази? В смисъл не може вие че не се. Дали да съм обръснат или да... Стига! Леле, добре. Добре. Добре, ще добре. Да. Окей, и пак. Аз принципно харесвам бради, обаче на мен обръснат ми харесва повече. Да, и аз също бих казала. Да! А има ли цел? Да. Целта беше, че сложих една снимка във Facebook. Не, сложих една снимка във Facebook с една машинка и казах, ако събера 500 лайка, защото Facebook вече не ги дава, ако събера 500 лайка, ще си обръсна половината брада, имах предвид половината на дължина. Обаче почка да ме базика тайде, нали, половината. Не се сикам ми, окей, що не. Благодаря ви. Чао, чао. Това беше интересно. Добре, щом те не се усетиха в началото, значи положението не е чак толкова лошо. Между другото, ако видеото ви е харесало, дайте един палец нагоре, може да натиснете ето тук бутона към банката, за да се абонирате за канала и се надявам да го споделите с повече приятели и познати, за да може да си държат на думата. А ето тук е страхотно за един таймлапс.